Днес бързо, лесно, вкусно. Росен има две страхотни разхлаждащи предложения. Освежаваща напитка от Мексико, агла фреска и предястие с диня, мусо сирене и ментово песто. А Стефани ви дава бърза идея за лятна паста с горски гъби и киселец. Започваме, останете с нас. Здравейте, уважаеми зрители! Лято, лято! Навън е все по-топло и няма как да не се сетим за ето този чудесен, разхлаждащ, освежаващ вкус – динята. Динята днес ще я комбинирам с един коктейл, но без алкохол, идващ от Южна Америка и по-специално от Мексико. Казва се агла фреска или преведено от испански свежа вода. Той ще бъде много интересен с, както виждате, имаме лимон, лайм, лютичко, подправки и главен участник краставица. И агла фреска не е конкретна рецепта. Това е една култура в Мексико и южните части на Америка. Улична култура за лятото, приготвянето на тези безалкохолни коктейли. Те съдържат най-различни цитруси, плодове, много често краставица, понякога съдържат зърнени култури, най-често чия, която придава желираща структура на тези коктейли. Въобще има различни аромати, леко кисели са, леко сладки. И като казвам леко сладки, там слагат в повечето случаи голямо количество захар. Обаче тъй като аз леко ще пипна тази рецепта, ще сложа да направя един извлек от подправките с помощта на акациев мед. Той ще придаде допълнителен аромат на този коктейл. Слагам го в едно тиганче, за да приготвя един сладък сироп с извлек, инфюзиране на ароматите, на подправките, с който след това ще направя този коктейл. Вътре, при акациевия мед, слагам и малко вода. Подправките могат да бъдат най-различни. Аз ще сложа няколко гвоздичета карамфил, малко звездообразен анасон, две са достатъчни. Къде ми е ножа? Ще сложа и малко джинджифил, за да пусне по-лесно ароматите си. На 2/3 го накълцвам. И ще сложа и пикантност. В случая имам зелена и жълта чушка. Знаете, за лятото всичките тези аромати, леко пикантните нотки придават една свежест, повдигат организма. Когато сме уморени от горещините, просто си представям, когато сме на плажа, горещо ни е, търсим да изпием нещо студено или да хапнем някоя гореща люта супичка. Искам да кажа, че с този студен безалкохолен коктейл, който ще е леко пикантен, богат на аромати и вкусове, можем да тонизираме нашето тяло в горещините. Впоследствие ще комбинирам тази рецепта и с едно леко предястие с диня, но за това след малко. За да не е прекалено люто, слагам по половин чушка жълта и зелена, но цялото това нещо няма да го пасирам, ще видите след малко. Слагам на котлона, за да се загрее. И нещо, което забравих, сока ще отиде в най-прясното му състояние в самия коктейл, а тук взимам малко от кората на зеления лимон, за да я сложа в тиганчето с останалите аромати. Леко разбърквам, изчаквам да кипне и в момента, в който се случи това, ще спра котлона. Няма да варя дълго, за да получавам гъст сироп, защото ще стане прекалено натрапчив аромата на всичките тези
подправки и цитруси. Всъщност, това нещо можете да го направите в по-голямо количество, да си го поварите по-дълго време и с този микс да си правите всякакъв тип лимонади и коктейли, било то с или без алкохол, за лятото. Целта ми тук е да получа лека, деликатна инфюзия на тези аромати. Ето сега кипва всичко и спирам котлона. Оставям тази смес да се охлади за 2-3 минутки, защото имам още малко работа по коктейла. Краставица. Хубаво е да бъде обелена и ще видите защо. След като я обеля, ще си направя 2-3 слайса от нея, за да мога да ги използвам накрая за една допълнителна красота. Ето така. Тук наливам малко студена вода. В нея ще добавя и купче талет, за да може всичко да стане на една хомогенна смес, въпреки че в края ще прецедя всичко, но все пак сместа от тези аромати е все още леко топла. Нея я прецеждам. Ето така. Леко притискам, за да не губя количеството. Тук слагам половината лайм, който обелих, директно целия, и останалото количество на сока, за да бъде то максимално свежо. Разбира се, краставицата. Още една бучка лед. Затварям и блендирам. Запомнихте ли? Имаме мед, имаме лека лютивост, имаме аромати, джинджер, звездообразен анасон, карамфил, лайм. Общо взето, това е нашият коктейл. Правя всичко на гладка супа. Студена, разбира се. И хоп, готово. Бледо-зелен цвят. Достатъчно студена е от леда. Важно е сега все пак да се прецеди финно. Важно е цепката да е финна. Ако нямате такава, може и през тензух или памучна кърпа. За динята просто ще направя един хубав стек от диня, изрязан с ринг. Върху нея ще има мус от сирене. Много лесен за правене. Просто трябва да имате хубаво сирене, каквото обичате, било то краве, овче, може би някое по-маслено, би било добре. Ако пък предпочитате да не е толкова солено и силно, можете да го изкиснете в гореща вода за половин час и да направите само с него този мус. Аз слагам горе-долу 1:1 сирене и заквасена сметана, за да може да се олекоти. И с помощта на вилица хубаво намачквам. Не случайно динята ще я комбинирам с сирене, защото нашият вкус български е такъв, че доста хора обичат да я хапват с сирене. Помня моята баба, да речем, вишни, череши и диня хапваше само и единствено с сирене. Понякога и хляб,
но самата комбинация много и харесваше. Аз също до някъде харесвам, но сиренето не трябва да бъде в никакъв случай много солено, трябва да бъде по-неутрално. Ето по този начин можете да постигнете този ефект. И така, имаме сладостта на динята, имаме този леко млечен, солен момент на сиренето и остава да направя едно бързо песто, с което да полея това съвършенство на края. Най-лесно и нещо, което много подхожда също така на ягоди, на малини, на боровинки, защо не и на пъпеш, е ментата. Отделям листенцата, прясна мента, няколко стръка и всичко ще сложа в хаванчето, но преди това е нужно леко да я нарежа, защото прекалено ще започнат да се теглят вътре листата. Затова леко я нарязвам. Слагам вътре неутрални ядки, може би най-добре кашу, разбира се сурови. За свежест лимон изцеден. Можете също да прибавите и кората вътре, настъргана. И за да подсладите това песто и да получите нужната консистенция, единият вариант е да си направите захарен сироп и когато изстине да го сложите вътре, аз обаче ще заложа отново на меда. Слагам малко от него. Взимам чукалцето и го намачквам. Не много наситно, но все пак трябва всичко да се смеси добре. Хоп! Готово! Бяло, зелено, свежо песто. Остава ми да си направя резена от диня. Най-лесно. Ето така. За динята можем да кажем много. Разбира се, чудесен десерт за лятото, но тази година ми направи впечатление, че още от април месец навсякъде и в големите вериги започнаха да се продават ето тези гръцки дини, които смея да кажа, че са доста сладки. Цената им не е никак ниска, но и направи впечатление, че българите, обичайки диня, въпреки тази цена, още от април месец си я купуваха. Нямам търпение да излязат българските, защото хем са на по-приемлива цена, хем бих казал, че няма по-хубави от тях. Ето така, с помощта на ринг си изрязвам едно хубаво парче с дебелина 2 см, 2 см и половина и ми остава да почистя и да сложа масата барабар с двете рецепти, които направих в днешния епизод. Най-приятната част. Стека от диня отгоре. Слагам този мус от сиренце. Мисля, че една такава рецепта, всъщност двете рецепти по капанчетата на плажа, на морето, биха седяли много, биха се вързали с атмосферата, с лятото, с вкуса на българите. Слагам малко и от пестото и малко ментичка. Идеално! И сега коктейлчетата. Добре изстудения коктейл. Искам да забележите цвета. Бледо-зелено. Хем изглежда страхотно. Мога да ви кажа, че аромата е уникален. Той е такъв, който ни кара да стоим повече време под сянката. Да си пиваме коктейла и да се наслаждаваме на лятото. Една чаша за мен. И още една чаша пак за мен. Защото мисля, че няма да ми стигне. И готово.
И сега ще ви покажа защо запазих корите. Когато е максимално студен този коктейл и сложите корите от краставица, те ще стегнат и хем ще придадат още една текстура вътре, една красота. Хем ще се, леко ще се накъдрят от студеното. Въобще има един приятен завършек на този мексикански безалкохолен коктейл. Също, защо не, връхче мента и тук, и тук. Днес няма да пия вино, защото имам две чаши южноамерикански и студен, леко пикантен коктейл с краставица, подправки и цитруси. Лято, лято. Здраве! Сърцето на Стефи остана в Италия, но пък вкусовете не се променят и не са много по-различни от това, което обичаме всички българи. Днес ще смесим българското с италианското. Ще приготвим една паста, ригатони по вид, с едни много хубави гъби, които се наричат челадинки, познати на абсолютно всички. Имаме орехи, имаме тиквички, имаме киселец, който е изключително характерен за сезона. Имаме, разбира се, пресни зелени билки. Бяло вино, характерно за ризотото и за италианците, и пресен чесън. Това, което ще направим, е една изключително бърза и лесна паста, която няма нужда, няма да е точно паста с сос, по-скоро ще е паста с малко по-едри частици вътре в нея. Нека ви разкажа малко повече за така тези характерни гъби за българите. Първо, челадинката е една от най-употребяваните и използвани гъби в гастрономията. Тя е... Расте е малко по-близо до земята, съответно и доста кална. Всички, които се занимаваме с готвене, макар и хоби или професионално, знаем, че гъбите, когато ги употребяваме, използваме, не се мият. В случая, за да не им падне аромата всъщност, в случая обаче тази гъба няма как да не я минем на 2-3 през чешмата, защото тя си остава песъчлива и започва едно много сериозно хрупане на пясък и почва, което не е приятно. Наситнявам си пресния чесън, месестата част от него. Всички, които обичаме да готвим, независимо дали вкъщи или на работа, обичаме да си направим подредба на продуктите, да са вече готови и чак тогава да преминем пред съществената част. Зелената част, ето така по диагонал нарязвам, за да е по-красиво, но нея ще използвам малко по-късно. Тиквичката е зеленчук, който подхожда както на сладкарството, така и в солените ястия. Тя е месеста, има сладникав вкус. Избрали сме гъби, които също са месести, с малко по-така мека структура. Това, с което ще допринесем, за да има все пак различни усещания в това ястие, са орехи. В тази паста, когато ви изборя продуктите, чудесно акомпанира кедровите ядки, но, както споменах в самото начало, правим италианско ястие с български продукти, затова именно се спрях на орехите. Продължавам с тиквичката, която аз ще си нарежа на шайби, но от вас си зависи как искате да изглежда накрая в чинията презентацията. Нито тиквичката, нито гъбите имат нужда от дълга термична обработка, защото са изключително финни и крехки. Започваме с малко зехтин. Слагам мъничко масло, съответно според кулинарните канони започваме първо с чесъна или лука, в случая ако имаме такъв. Слагам зелената част на чесъна още от сега, защото именно това е тайната на лятната кухня. Използваме много зелени зеленчуци, които не се нуждаят от дълга термична обработка, а по-скоро от едно леко сотиране, с което да запазим тяхната цялост, цвят и полезни вещества. Всичко, което ще сложа в тигана, няма нужда да бъде готвено дълго време. Често пъти, откакто готвя тази рецепта, от началото споменавам Италия. Мъничко бяло вино.
изчакваме аромата да редуцира, да остане количеството на половина, иначе казано. И това е момента, в който ще добавим част от тези крехки гъбки. За повечето от вас е характерно да чистите стъблата на гъбите, но в случая те са толкова финни и крехки, че няма нужда, а и според мен това ще е чара в крайната визия и презентация. Водата ми за паста завря, затова ще сложа, защото тук имам буквално няколко минутки готвене, които са необходими да бъде готова и пастата. Добавям тиквичките, предпоследната стъпка, защото те са финни. И накрая, когато дръпна обаче тигана от котлона, ще добавя кислеца, защото, както казах, според степента на зеления цвят, толкова кратко, колкото по-зелено е всъщност, толкова по-кратко го готвим. Щипка сол, разбира се. И това, с което ще обогатим този сос, гарниш към пастата, е горчица, която изключително добре подхожда както на гъби, така на тиквички, така и на паста. Обърквам, дърпам настрани, за да запазя свежестта на продуктите и продължавам с свежите билки. Това е моментът, в който ще сложа киселеца, защото тигана продължава да е топъл и нямам нужда да го готвя, но все пак съвсем лекичко да се задуши. Объркваме ето така. Тази паста е малко по-плътна, малко по-едра и тя има нужда от малко повече минути да бъде сварена, al dente, както обичат да казват италианците, но и аз обичам така пастата. Взимам си малко от пресния копър. Наситнявам. Не искам да има едри парченца, защото мисля, че така ще усетим по-добре анасоновия привкус. Добавям и съответно добавям и пресен босилек. Италия, паста, дори да е България, няма как да минем без босилек. Добавям и босилека към всички зелени, гъби, тиквички. Обърквам на 2-3, изчаквам 2-3 минути да си пуснат ароматите, да се хомогенизират. И след това ще прибавим пастата към тази гарнитура. Това, с което ще завършим рецептата, преди да презентираме, е малко капки свеж лимон, защото те отиват на всичко, което имаме, като гарнитура, на гъбите, на тиквичките, на киселеца. Объркваме, пастата вече е сварена. И съвсем смело прехвърляме пастата в соса, гарнитурата по-скоро, за да може да попие ароматите, да се хомогенизира и след което ще презентираме, разбира се. В повечето случаи пастата отива да бъде гарнирана в дълбока купа, което и аз съм избрала за днешната презентация. Имам орехи, които ще накълцам на 2-3, оставям по-едри парчета, защото в началото ви казах, че гъбите са месести, тиквичките също, имаме нужда от структура, която да придаде малко хрупкавост в тази рецепта. Наръсвам ето така отгоре и ще накъсам още мъничко връхчета от копър. Така изглежда днешната рецепта, презентация. Надявам се да го приготвите вкъщи и да разберете колко е вкусна комбинацията между Италия и България. До скоро от мен и до нови срещи!
Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.